Възстановяването на разрушените Витошки морени ще бъде изключително трудно, това заяви директорът на природен парк Витоша Тома Белев. Ръководството на парка счита за незаконно разширяването на ски зоната в защитената територия и вече е заведено дело срещу Витоша ски. Към момента строителството е спряно, но все още няма становище на прокуратурата, за да се прекрати изцяло. 10 месеца очакваме нейното произнасяне. Наскоро имахме среща в градска прокуратура. Дадаха някакви обяснения, че се нуждаят от допълнително разследвания и там няма образувано даже досъдебно производство. Строителството в рамките на защитените територии е забранено. Закона за защитените територии казва да, може да строите, ако го изключите или ако отговаря на плана за управление. Плана за управление на Витоша, ново строителство на ски писти, ски лифтове няма. Преди седмица екоорганизации алармираха, че офшорна компания с регистрация на Вирджинските острови превръща района около хижа Алеко в нова ски зона. Проектът на Витоша ски предвижда пистите да се разширят 8 пъти. Общината след няколко писма от наша страна преди един месец изпрати проверки, установи, че действително има строителство, т.е. строителство на ски път, на ново дохващане, на една кула за наблюдение, което е незаконно, т.е. няма разрешение. Сега дирекцията за строителен контрол трябва да издаде актове за премахване на съоръженията.